Привет! Знам, че пак няма да обработвам това видео и няма да имам сценарий. То па и няма какво толкова да го обработвам това видео, защото всичко ми е в главата. Затова па и нямам и сценарий. Става въпрос за набомелите, така да се каже, него още един самоубиец, набомелите кражби, прекратяване на съдби на хората, като например майката от Приморско ли беше, от Слънчев бряг беше, и днешния протест в Бургас, където ще ви запозная с явно небезизвестният Симеон Милков, където аз от преди доста време съм много голям фен, така да се каже. Още в началото на годината видях потърпевши от господин за тези, където не знаят какъв е този човек, могат да проверят в Google, могат да проверят в YouTube, Симеон Милков. Ако ви харесва, можете да го последвате, няма проблем. Това си е лично ваше професионално изкривяване на психиката. Явно сте на някакви субстанции, със сигурност, защото той винаги е. Нали? Отговори на хора, където са го виждали в колата в София, как момченце му пипа и там се прегръщат и се целуват, нали, зад волана, докато той кара, той си го обарва, целуват се, нали, много романтична историйка, нали, за едни педераси. Само дето момченцето най-вероятно е на 15. Никой не му прави впечатление. Факт е, че беше и в затвора, и че е под национално издирване. Това няма никакъв проблем. Не. Под национално издирване и влиза в парламент. Значи, cheers. Щом той е под национално издирване, аз па не мога да си направим едно клипче с бира в YouTube. Така. И аз усещам един наркоман. Виждам потърпевшите. Потърпевшите са много, с много операции. Той наистина ги е нападал, наистина е бил под субстанции и така нататък. Какво общо има Симеон Милков с протестите в Бургас? Ами, протестите в Бургас са за това, че жената, която е на 35 години, Симеон Милков е на моята възраст, на 33. Това е истината, можете да го проверите. Аз съм на 33 също, роден съм септември 13, както не виждате и по чашата. 13 септември, петък. И аз съм Петър. Пети ден. Петър с 5 букви. Затова е 13-ката, ако се чудите. Защо Симеон Милков напада протестиращите за това, че това диване, меко казано, е убил 35 годишна майка? Тя реално погледнато не е мъртва, но тя е в мозъчна смърт. Мозъчна смърт. И отива на протестите, където протестите са за
по-големи строги мерки към такива инфантили на пътя. Ти представете ли си, фащаш, пиеш си кафенцето, пуши си цигарката, детенцето си играе с тебе и изведнъж някой от феновете на Симеон Милков решава, че трябва да се забие от тебе и да отрепе още 3 души. И той си седил къщи. Да бе, да. Си седил къщи, ама не. И не седи в къщи. Значи той си е на свобода. Ето затова бяха протестите. Няма значение, да продължим с господин Симеон Милков. Да видите как аз се запознах с него. Още преди му време. Така. Започнах да гледам, колкото и да ви е странно, Киро Брейк. Но той говори за някакъв си Симеон Милков. Симеон Милков, това Симеон Милков, онова, заплашвал ме, не знам си какво си, не знам си що си. Викам, я па чапа да го видим то Симеон Милков. Я па да го видим па то. Много отворен. Аз па не съм заплашвал така хора с штрак-штрак по интернет. Аз винаги сме се били, така, като се видим, пумпа-умпа и готово. След това ходи се оплаква. Но явно Симеон Милков има по-големи амбиции, така да се каже. И започва да прави, той наркомански амбиции, защото той си живее в собствения си свят, той не се съобразява с вас. С вас, с вашите деца, той няма да има деца след тези всичките наркотици, където ги използват, а вие като му видите снимката, то ще се разбере какъв човек е. Той само по себе си се вижда, че е нещо... Ози Осборн, преди да умре, е шмъркал повече наркотици от него, ама не се е държал така, няма значение. След това видях и репортажи как са били накълсвани хора в дискотеки, в заведения. По-стари от него. Естествено споровете са били за нищо. Но последиците са били 17-18 шева. Репортажи има, можете да ги видите. За какво го казвам това? Протестът днеска в Бургас беше за мярката за неотклонение да се промени на този джигит, защото той си е джигит. Няма кой да ми каже, че той не се е засилил, а тя количката електрическата се е засилила и той натиснал спирачката и резко решил, че трябва вместо да се блъсне в някоя кола, да фане да мине през хората. Аз според мен смятам, че това си е терористичен акт. И привържениците, наркоманчетата на Симеон Милков, защото те са му големи фенове, той има голяма армия, са отишли и са започнали да започват да заплашват хората. Да спрат този протест. За какво си тука? Най-вероятно за наркотици са тръгнали да търсят. Или сигурно са търсили Симеон Милков, не знам. Но аз когато потърсих Симеон Милков, беше много лесно. Още лу време. И аз го намирам във Фейсбук. И започвам да му пиша. Си викам, то... Я отговори и аз се надрусал нещо. Но то това става вече след като аз бях в болница, може би март-април. Не. Март. Да, края. Не. Чай, че аз излезнах април месец. Значи може да е било преди това.
Не знам. Забравил съм. И започвам да го питам. Той много дружелюбно се отнесе с мене. И вика, о, здравейте! Какво желаете? Да, 200 кг хероин, ако може да ни ги изпратиш, е така тук у Карапузица, брат. И викам, да, желая да ви питам един въпрос. Това му отговаря. Господин Милков. Великия. Ей, така се жегнах, че направо ще не запалим една цигара. И моля ви, питам няколко въпроса. Той вика, да, отговаря веднага. Той постоянно е в социалните мрежи. Ой, златно момче. Тя майка му там проституирала, висша проститутка, там не знам си какво си, сигурно най-вероятно без зъби, без нищо, с увиснали цици. Щом той е на 33 години, представете си майка му на колко е, поне на 50-60, тъй че елитна проститутка надали ще да е. Но наркоманчо си мисли, че тя все още е елитна проститутка. Той работи и с Пеевски също така. Ако се чуете откъде идват тези субсидийки, Пеевски, да знаете. И аз го питам, той ми отговаря, вика, какъв е въпросът? Махни бе часовник. Какъв е въпросът? И аз викам, вярно ли е, че заплашвате хора? В момента, в който аз го написах това нещо към него, защото аз му знам и офиса тук в София, той има и офис. Естествено, ти като си някакъв си известен наркоман, няма как да нямаш офис. Как? Как без офис? Наркомани без офис, па и към Пеевски. Още малко и ще започна да ходи с, не знам, с бригадири там нещо. С лимузини. Му дадат някоя кола за 15 000 лв. Там да се обарват там с черни стъкла отзаде, там докато има един шофьор. Да ги гледа как се обарват с момченцата. Той даже е толкова тъп, че направо се е заснел как едно от момченцата голо, докато прави стрим, голо зад него се разхожда и така прави. Значи простотия, олигофрения и тотално затъпяване. Какво излиза? Че такива като Симеон Милков са облажени от обществото, защото тази година той беше арестуван. Познайте къде, в Попово. Който не знае къде е Попово, е на Черноморието. Така, Попово е близко до Бургас. И всички казаха: Симо, освободете го. А той през цялото време се е гаврил с кончината на едно 18-годишно дете, където просто се е надрусало и поради глупост се е забило в едно дърво. И даже му извади и кокалите даже. И след това майка му и баща му го признаха, че това е направил. Но последователите на Симотека, Симеон Милков, изкривения, му ръкопляскат. Ето до такава степен стигнахме с нашите криви разбирания за нормалност и ненормалност, че е направо, ако кажа в YouTube да му еба пуската лелина, сигурно ще е нормално, а не трябва да бъде нормално, или пък ако блъсна някоя баба, сигурно ще е по-нормално, отколкото да фана и да излетя в космоса.
Никаква логика няма. Не виждам как с такова съзнание ние ще можем да оправим липсата на вода, липсата на морал, да не говорим вече за детски градини, медицински отделения, защото никой не знае този медик фен ли му е, не му е ли е фен, какво му минава през главата, защото, извинявам се много, обаче много от медиците също използват наркотични вещества. И това всеки един анестезиолог може да ви го каже. Айде да не са всичките, но доста често се случва. Защото има липса на кадри. И така наречения коктейл, където го показват, това е за да не можеш да заспиш на 72-часовата ти смяна в тъпата шибана болница, клиника, както ще да е, за да можеш да се изтърпиш смяната. Без да заспиш, защото няма кой да те замести. Нека да бъдем честни. Нито медицински сестри има, не че няма, има си добри кадри, нали, има си и лоши кадри, нали. Сега, добро и зло, все пак са па и нови, па и, нали, бая работа. По-трудно се научава, когато имаш много работа и нямаш някой, който да те обучава, нали. Доста по-трудно е, когато те пуснат така гол голеничък нали, на фронт. Но все пак, нали, апел към лекарите, апел и към огнеборците, но като казах огнеборците, кой си мислите, че пали пожарите? Същите като Симеон Милков. Единия са го фанали край Ямболско ли беше, къде беше, и са го осъдили на тероризъм. И той вика: не ме е бе. Не ме е бе. И за какво го направи? За кеф. Това са феновете на Симеон Милков. Хора, отваряйте си очите и нека такива направо накладата, и както те ни палят нас, така и ние да ги подпалим и тех. Защото явно имаме прекалено широко около врата и си позволяват да се габаркат с нашия живот и с живота на другите и с бъдещето на България. Благодаря ви. Аз бях Петър Колев. Не е обработено видеото. Извинявам се, но така ще е, докато не си взема някакъв по-свестен компютър. Това е, чао от мене и бъдете будни.